Я собираюсь, по-французски,
Yeah.
a llevarme por aquí. Aman, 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 hey, aman.
ми запрос всичките, всичките музиканти, всичките певци. Това е мечтата. Живи здраво седим вам. Господ обещал на вечеря ми съм го изпълнил пред Господа. Казах, ще фана вас, който китае, за мине сам дома, още изради. Господ да бъде да че не са, да правим го. Още повече да ти даде Бог. Като ще жени, ще изпада и хеликоптер, обещавам. Да стари години. Я могу сердце, но не буду колобать.
Oh,
Samo da mama i tati. Treba Marija, čari mi sadno. Yeah, son.
Hai, colegi, som! Thank you.
вина поздрави специално за малката принцеса, за Дева Мария, за нашето братче, за Диджей Димба, Ейшо Гаргили, Маннар. Фадиес. Айде, Боже, Фадиес. Паркурти, пусти малко ефект. Яша. Боже. Доси неджи ми ми дай, Ирила мани, Димба бе. Babe, mama, Osea, Ama, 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 Ai tu si si la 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 Άρα μου φάω. Ήμου. Γεια σας. Γεια σας, μιλόδια. Mama, mama, mama.
Илья Хосрови Сабико, с който се намира во Франция, за зомби от Велинград, живи здрави! Али детко, али му прав, али ес, али ес. Yeah.
moj čudesni kolega Vasko Kitajca, nek da se gleda. Seversin,
Yaptığın çok seversin. Ve karnısın işine girersin. Ay köfte, ay köfte. Giden çoktu bende, köfte gidemem. Ay köfte, ay köfte. Giden çoktu bende, köfte gidemem. Yeah.
Thank you.
съпруга. Сервиторите тук малко вода. Специално продължаваме с най-красивото бебе за малката принцеса специално. Айде, брат. Айде, тук при мен. За най-красивата. Искам сега да направя Алексей, че има друго свирене, го чакат гост.
само 10-15 минути. След това при една песен аз да му направя програмата и да бегам, ще пея в база жива, да пея тук на приятели. Хайде! Да ти кажа само в 10 часа ми е поред, отиваме в Испания, как ще се разберем, не знам. Аз си казвам да си направим един много яко име да бъркин купон. Геби, може ли да дадеш дрона към мен? Ще ще ме много бъркин от друга, брат. Тази ще ги разборя хуже. На здраве, бъркин! Само те thank you.
както за всички нас, без да мърдате вечно, тогава искам. Ей, така обичам да се забавляваме. Очаквам всички, които са седнали по масите, да станете, защото можем с клетвите.
дали да останете на тази игра. Отново са всички гости, бъдете живи и здрави. Срекоти се, колега Буския, Микс Майна да нападите още малко. А сега да видим сега! Кой го може, го може! Чао! Чао! Ще си там, наградата парите,
Shango
прекрасна и прекрасна си жена. А жена, не се даваме да станеш и снага. Не се даваме да станеш и снага. Od načela pesenta, od načela. Mixa, došli to. Mixa. Mixa. Slišta pesenta, od novo sa. Za došli to smisalo. Za došli od transportera, to. Por to, za 16 časa i 24 minuti. Najbrzo to nešto. Hajde si ti. Kogo maga, mi se nešemo. Da budi
И така на следващата песен много специален поздрав за тебе. Къде е димбата? Хайде ще ви специален поздрав за твоята касиерка. Айде брат, пускай. Seven.
Oh!
Thank you.
Thank you.
Mama,
Продължаваме с Чири Ашена. 250 евро също подарява. Касиерка! Хароби Франция! И Ашаве Чири! Кай това е на ката, аж аз акана. Дай! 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 От 1700 лева.
Добре. Сега минаваме към паричната сума от баба Джеврие, истинската патронка. 100, 150, 200, 250, 300, 350, 400, музика! Очакваме на дансинга! Гурно!
Златната опашка. Я саме го. Мине! Ей, гиди, не си чак. Собаката Биляна! Продължаваме с Гого, най-малкият брат на DJ Тимба. До тука. Ще има ли продължени? 200 евро подарява Гого на малката Дева Мария. И 100 евро подарява Штъркел. За малката принцеса, разбира се. Ай! Почвам, Пазаржих за крајам се на дежето ми, помира брат. Зашто на мен се обръщаш? Не, само казвам. За дежето на дежето ми, виж, днеска е рожден брат. Ще бъва майката на Петю Секса и цялото му семейство. Защо към мен се обръщаш? Аз откъде съм? Пазаржих! Утре ще пускам един лайф, да видим как се чува на стая. Те ако стъпне Пазаржих, значи той е най-големия. Очакваме на Дансинга труд! Сестрата на Дисе Виката! 200 лева подарява на малката принцеса. Абе, виж колко хора чакат Петя Секса. Идва, се не може да идва. Пускай една хубава, да се подава. Гюнтек, колеги. Абе, Гюнтек!
Пеничката на Дюйса Вигата подарява 100 лева. Жива и здрава! Исус, 50, 100, 150 лева подарява Исус и неговото семейство също така. Частен кючен за тях. Китеца, Аско. Частен кючен за тях. Лете полечко на това лекциле. Да, колега, казва и. Аско. Да. Аве. Айде. Да,
Меси, Меси! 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 Ламина! Бата курте малко да увлечеш микрофона, ако обичаш. Само ще водиш без да пееш.
Ако взимам да пея, по-хубо ще пея аз. Добре, бъд, аз пък ще бъде по-хубо от тебе. Ай! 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 Хайде да се сменим малко. Соли! Другия път. Другия път, добре. Има ли още даряващи? Мария, най-важният човек на Ивайло Бандерас, тази вечер съм у вас на гости. Двама на двама сме. Ви се представяме. Хайде, Марио. Марио. Яше кралицаке, Марияке. Аман, аман. Песта, песта и 50 евро подарява Мария. На малката Ева Мария също така. Един хубав кичек за Мария. Хайде, Мария. Мария е Марика! Thank you.
нарече Нинго. Поздравяваш те до тука бяха. Ай! Имаме един... Гурбет, гурбет! За всички гурбетчии!